Здравейте, драги приятели! Аз съм Лиан Маринов от ForSales.bg и днес ви нося един продукт за грижа за устата. Това е така наречения зъбен душ. Някои хора обаче му казват и душ за уста. Устройството е сравнително просто. Въпросът е, че по принцип е доста скъпо. Но ние предлагаме същите продукти на доста по-достъпна цена. Какво представлява това устройство? Вижте го. Отдолу имаме резервуар. Този резервуар е за приблизително 230 мл. Вода. Тук имаме тръбичка с малко филтърче. Трябва да се падне по точния начин, завъртаме и се заключва. После имаме отгоре една дупчица, където слагаме която и да от тези 4 различни приставки. Този зъбен душ идва с 4 приставки. Тази, например, създава изключително тънка струя. Тази, както виждате, прилича на лъжичка и това, което прави, е струята да рикошира и да се завърти. Тази е с по-дебела струя и тук имаме друга с четчица. Каква е идеята на това устройство? Слагаме отгоре, която и да е от тези приставки, ето така, толкова е просто, и включваме устройството. Има 3 степени. Може да го чувате малко силно. Не е толкова силно, просто е точно до мен, до микрофона. И това нещо, дори в момента, духа с въздух, защото не съм усипал вода. Има 3 степени. Първа, втора и тази е прекъсваща. Чувате ли как прекъсва? Спирам го, за да ви обясня. Пълните го с вода. Каква вода? Не ви препоръчвам чешмяна, особено ако сте в град, където има много котлен камък или нещо такова, защото ще съсипе машинката и ще спре да работи много бързо. Най-добре е да взимате минерална изворна вода, защото тя има най-малко такива вещества вътре, които могат да повредят самото устройство. Това, което прави, е да впръсква много силна струя вода, просто вода, да, просто вода, между зъбите и около венците. Изкарва всякакъв вид заседнала храна и какво ли още не, което е там. Важно е да отбележа, че от една страна е опасно, не опасно, непрепоръчително за хора с пародонтит, което означава кървящи венци, но също време е препоръчително, там е спорно, тъй като търсих в интернет информация. Малко е спорно, защото пък ако използвате на най-ниската степен, редовно, след това преминете към по-висока степен, всъщност венците ви ще свикнат с това нещо и ще се стегнат много повече, което означава, че на практика можеше да избегнете парадонтита или да изчезне до известна степен. Така че е малко спорно, зависи кой питате. Аз лично питах няколко души и ми дадоха напълно противоречиви мнения. Хубаво е да разпитате, за да видите дали е най-подходящо за вас. Но според мен това нещо почиства изключително добре между зъбите. Там, където по принцип се образува зъбен камък или остават изключително често, след като ядем нещо с месо, остават парченца месо, които дори с четката е изключително трудно да почистим. Защо обаче не използваме зъбен конец? Той е страхотна опция. Той почиства много, много добре. Въпросът е, че понякога нямаме време, не се занимава, малко е неудобно така да заставаш между всеки зъб, а с това нещичко можеш да впръскваш в определена форма струя вода и на точно конкретно място. Затова и се нарича зъбен душ. Устройството е сравнително просто устроено, но както ви казах, трябва да внимавате с типа вода, която слагате вътре. Сега не ви казвам, си купувате дестилирана вода. Не, но просто по-мека вода. Някои хора също могат да питат добре какво ще стане, ако сложа вода за уста, за да ми е още по-свежо и да дезинфекцира. Нищо супер, просто след това го изплъкнете да премине през него чиста вода за всеки случай. Също е добра опция, не е това идеята му, но можете да го направите и няма проблем да го направите. Единствено внимавайте, ако сте с много кървящи венци, може да не е най-добрата опция, консултирайте се най-добре с вашия зъболекар, но при една нормална ситуация е страхотен продукт, страхотно устройство, което почиства много добре между зъбното пространство и, както пише и самия производител, и езика. На практика, най-важните свойства, само че ще ги видя тук на сайта, където ще ви поканя и вие да влезете после, най-важните технически характеристики са тези,
че най-тънката струя, която създава, е от 0,65 мм дебелина, което означава, че е супер тъничко и много добре може да мине между зъбите. Време в режим на работа 30 часа. Сега аз винаги имам определени резерви към времето за работа с батерия, идващо като информация от Китай, но да не са 30 часа и 3 часа да са, ще ви задържи един месец. Или 2 месеца, примерно. Така че не мисля, че е някакъв проблем. 30 часа, това е супер много време, не знам дали не са се объркали. Но и 3 часа да работи, което е 10% от това, което е написано, това е страхотна автономност. Друго смислено нещо, което пише тук, време зареждане до 4 часа, да го знаете, и идва с USB кабел, но не е с USB порт. Тук отстрани имаме една гумена тапичка, която, само ако успея да я измъкна, има една буксичка, вкарваме ето това кабелче и го свързваме с USB блото към зарядно на телефон, към USB на компютър, Powerbank, каквото и на вас ви хрумне, и се зарежда за 4 часа. Батерията е вгратена, не се сменя, тя само се презарежда. Така че, драги приятели, това е продукта, който исках днес да ви покажа. Ще се радвам много, ако оставите някой коментар под видеото, така че и други хора, които се интересуват от този продукт, да могат да разберат при вас как работи, използвали ли сте нещо такова и какви са вашите лични впечатления. По този начин можете да помогнете на други хора, които гледат това видео и да разберат дали е подходящ този продукт за тях. Окей? Ако искате да разгледате малко по-подробни технически характеристики, описание и снимки, ето тук има и други снимки, препоръчвам ви да влезете в нашия уебсайт forsales.bg, но за да не търсите в търсачката, ще го направим малко по-лесно. В описанието под това видео ви оставям линк, който води директно към този продукт в сайта ни и можете да го разгледате подробно. Така че това е от мен за днес. Ако сте нови обаче, не пропускайте да се абонирате за нашия YouTube канал, като кликнете върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа, в които ще ви показваме все така интересни и практични продукти. Аз съм Илиан Маринов, до нови срещи!